Здравейте и добре дошли в първия епизод на Clash of Clans. Поредицата ще има поредица на Town Hall 3. И да. Както виждате, аз съм се наджимил яката. И затова има 5 билдера. Другите джемове са отлични, нали? Може би, не знам. Както виждате, най-важното ми е първо да се апгрейдна. Почвам винаги и на силния профил. Почвам винаги с тези. Тези дефенсове. Или Whistar, в случая нямам Whistar. И да се Splash Damage ми е това, което не може да се апгрейди. След това най-важното нещо ми са сторейджи. Колкото повече побирам, толкова по-лесно ще е всичко. Защото, примерно, когато се прави нещо и реши да се направи фарма така и сваляме доста ресурс, става направо перфектно. Така че, силният профил, той е малко ръчно, има 4 билдера там. Там не съм копил толкова много джемове. Тук главно купих джемове, защото 3 винаги трябва да има 5 билдера. И следващото нещо беше да апгрейдна всичките стени на Town Hall 2. На Town Hall 2 пък аз. Всичките стени са на втори левел. Така че да мога да защитавам някъде. Направих си база така анти-3 бих казала, но кой може да има Town Hall 3 на този не знам. Какво? Както виждате тук ето вече всички английски както виждате дефенси макснати и същото нещо, което правих, както ви казах, бях сторенджовете. Пожалуйста, не направи дефенс. Иначе би много по-лесно да ставам. Искам да балона. И вече след като убил това, няма какво да възпри. Не взема за да предоставането на един балон. Сторейджа бъдете ли? Трябва да се научи да ползва балоните. Аз не знам дали ще ги използвам на Town Hall 4. Доста ще са ефективни. Нека тук ми пишем на фигурите. Зорден... Не, чайте измени. Най-важи ми трябват. Да. Зорден... Добре, същата ми стъпка, където винаги е най-накрая. Не е при силния профил изглежда. Защото там са ръчно смените и колектори. След това реших да обрезам тези. Да не ръчно. А последната ми цел ще е да армията винаги трябва да е първа. Но не във всеки случай. Town Hall 4 като стана за какво ми е първото нещо, което не ми е първото нещо, което ми трябва. Това глупости го. Първото нещо, което ще ми трябва, няма да са балоните. Въпреки че 5 билдера един мога да си. Да, именно за си във войните. Във война сме. Йоп. Преше ни даде доста така ресурс. Така че нека видим да и Town Hall му е въннение. Да търсим кой може да вземе на звезда за ресурс. Все пак последния не можем на 3, така че... последния да направим на 3, предпоследния никакъв шанс. Той бил на... Той ми натара, бе. Спомня си, че е някаква тежко въоръжена максъм до осмица. Да. Направя тежко въоръжена. Големия профил го правя на нищо. Ето за мен не. Аз не знам кой номер съм дори. Втори мисля. Леле.
Той не е чак толкова сложен. Не е донайте. Едно се питам за звезда. Сега си питам... Синя профи. Това е лидер. Аз не съм това. Аз не съм това. За жалост, наистина не съм това. Не. Това е Максната усмица. Ето, това съм аз. Да. Най-нормална речната усмичка. Да. Както виждате, тук съм почнал най-вече с Wizard Tower-ите. Къде ми трите? Това да се направя база. Между другото не сме взимали мисъл на 3. Винаги всичко провалят тези битка, като винаги става много трудно, защото много играчи предпочитат да навлязат догоре първо. И аз така бих избрал, честно казано, но отдолу ще бъдеш принуден да влезеш. Защото такова като ми може да излезе нещо по-силно. И да. Сега ще ви кажа, че много играчи предпочитат да навлязат догоре. Защото вижда два Wizard Tower-а. Да, знам, много картинско от моя страна да пусна два Wizard Tower-ите една цена, защото го измислих. И тук изглежда перфектно. И карам, докато всичко ви кара арчи тауърите, стрелят колкото по-надалеч мога, така че всяко оръжие ще ти полза. Както виждате, съм да събра така наблизко са, така че се може. Модел щита ми е много малък. Ако се надявам на тези скетчета, уизардите да наблегнат върху чистенето, защото както виждате много, всичко стана да направо. Да, много играчи биха предпочели такъв Sneak Hill, в пити Хил пак аз. И тук отдолу, отгоре в пит, по-малко е честното да влезе два докъде ще направя. Сега на Т3, само я направих, значи си представите колко е на Т3. И аз всичко е да наистина тук. Да, не е нужно под къп. Не е важно. Да. Донейтно тук. Кой донейтно на второ ниво? О, не съм ми донейтно. Доне... Пише бе. Доне... Не... О. Хайде така. Долетете би. Да. Оля. Вижте първия Бългирен кинг. Последния Бългирен кинг. Разлика. Яме. О, има меню. Доста нюто. Само един ню. Добре. Първия 100% напада, втория 100% напада, това съм аз. Третия не е сигурно, че нападне. Четвъртия не е сигурно, че ще нападне. Петия не е сигурно, че ще нападне. Шестия не е сигурно. Седмия е сигурно. Осмия е сигурно. Деветия сигурно. Първия. Искам да видя втория. След като видя първия. Първия макснат. Забелязвате ли колко съм близко до дефенсовете? Буквално драго не мога да направя нищо. Не мога. Доста така разширена бъдичка. Давай на мен точно ти тройка ли ми даде? Не. Що е? Ще нападам трети. Не бе, то пак по-макс. Кой не 76? 79? Да, защото ми декорите не само така. Ще му бомтава. Не. Четвъртия. Моя. Оно четвъртия го беше заплювал Чарли Данви. Пети. Не мога да си изложа кога нападна. Мисля. Да.
максималната седмица. Та все пак това беше от клипа. О, с 55 минути започваме. А не беше това от клипа, ще нападаме. Не си всичко. Сега ще ви покажа какво се състои в една фарма така. Това беше от Русия, опасно. В една фарма така трябва да намерите най-вече ресурса. След това не е нужно да си пускате цялата армия. Ако е фарма така, не трябва да си пускате цялата армия. Ето го и него. Най-вече проверете за какъв. И в този случай, ако е така какъвто му, след това ще ни просто трябва да се надявате на взимането на ресурс. Ще пуснем така. Няма се да се справят. Да, всичко се насочи както трябваше. О, не! Мачи става отвън. Да. Щупи мортар. Те не могат да се справят с два гигант. Леле. Разбирам вече, ще ги епвам. Така, нека вземем малко ресурс. Дано щупят кена на тези озироти. Не. Те не успяха да го... Как не може? Колко арчера? 30... 21 арчера. Добре, карай, че са на първо ниво. Как не мога? Може ресурса го взема. И точно поради тази причина го нападахме. Защото искаме 38 купи. Леле. Давай, щупи го, можеш. Не, ще убие. Убийте. Давайте. Знам, че можете да го убиете. 9 сте, но можете. Нали си дай? 1, 2, 3, 4. 4. Не. Не, трябва да можете. Да. Насочете се всички към гиганта. Всички. Давайте. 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 Пък го вземете и на звезда. Или две. Както искате. Все пак нападнахме почти максната четвърка. Следва чакане. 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 И чакане. Така че ще спра на пауза. За да нагледате вие това чакане. Чакане. Здравей отново. Става 10 секунди. Ще успеем да щупим този торрент. Не трябва, че няма да успеем. Загубам. Нищо, 7 купи губим. Вижте какви грешки стават. Си представете на по-сяката така какви грешки стават, като не извадиш правилно пъкът. Трябваше пак да го вършам майче. Приготвим 8. Понеже забелязах, че тези вече може да се справят за гигантите. Пуснах и това. Да видим тук какво става. Това беше от днешния клип. Не дам се да ви харесва. Ако така, дайте палец нагоре и довиждане.